Здравейте! Преди началото на този епизод реших да се включа и да ви представя моите партньори от Career Show. Всъщност това е модерна платформа за работа, базирана на тематични виртуални събития. Регистрацията ви дава безплатен достъп до водещи работодатели в България и десетки събития за успешна кариера. Какво означава платформа за работа, която е базирана на виртуални събития? Всъщност Career Show имат богат календар от виртуални събития за професионалисти в различни сфери. По време на всяко събитие можете да се включите в супер полезна програма от вебинари, водена от доказани експерти в своята област и да чуете техните съвети и уроци за кариерен успех. Вебинарите остават в платформата и след събитията, за да ги гледате в удобно за вас време. Може да се срещате лично с водещите работодатели в страната, като предварително си говорите 15-минутни видеосрещи с тях. Платформата е изключително гъвкава и лесна за ползване. Дори в момента я разглеждам и наистина е много яка. Избирате човека, с когото искате да се срещате, в удобен час получавате потвърждение и взимате бъдещето си в свои ръце. Следващото събитие в календара на Career Show е Career Show Languages. Събитието ще се проведе на 24 февруари и е посветено на всички, които търсят възможности за кариерно развитие с чужди езици. Предстоят събития в сферата на финансите, на човешките ресурси, IT, високи технологии и много други, като най-добре да влезете на careershow.bg, да се регистрирате и съответно да имате достъп до цялото съдържание през цялата година. Линк за страницата на Career Show ще остава и под този епизод, така че ще можете да го намерите и там. А сега, време да започваме със следващия наш гост. Здравейте, вие сте с Гледай си работата, място, където си говорим за различните професии и как да бъдете успешни в дадена област. Днес ни очаква един много интересен епизод, защото на гости ми е Бетина Арнудова, която всъщност е учител. И не е просто учител, ами учител в детска градина, което съответно за мен прави, може би, най-тежката професия и ще бъде много интересно тя да ни разкаже повече. Преди да продължим нататъка, разбира се, тук е място да напомня, че ако се абонирате, ще помогнете на някой ваш близък или познат, който ще достигне до нашия канал и така ще разбере за всички професии, които съществуват и ще може да избере кариерния си път. Така че, моля ви, едно палче, знаете как се случват нещата, така че разчитам на вас. Здравей, Бети, още веднъж. Здравей, благодаря за поканата. Наистина искам да кажа, че този подкаст е измислен много добре и би помогнал на много хора, които искат да се насочат към дадена професия. Аз много ти благодаря, че приемам моята покана, защото твоята професия е изключително ценна и най-вероятно в епизода, както си говорим, ще засегне много теми, защо е толкова ценна тази професия. Аз съм истински щастлив, че мога да те поканя. Всъщност дори вече имам доста хора, които ми пишат, че трябва да показвам и тези професии, нали, учител. Да. И аз затова си казах, професия учител, сега от университет, от училище, бе, хубаво, ще покажем и тези професии. И се чудих откъде трябва да започнем и бях такъв, как откъде, нали, най-логично да започват подрастващите. Нали? Да, това, това е началото, така че ще има и в тази професия и други хора, които ще дойдат на гости, но наистина ще бъде много ценно да разкажеш повече какво е да си учител на деца, защото отговорността е много голяма и може би много от нас не го осъзнава, докато не станат родители. Аз си признавам, че никога не съм се замислил колко е тежка тази професия, каква е отговорност носят тези хора, докато не станах родител. И може би това е най-логичното нещо. Всъщност, как като за начало е хубаво да разкажем малко за твоята история, да разберат хората как стигна до тази професия ти. Всъщност, в ученическите ти години мислила ли си, че нещо такова ще се занимаваш или не е било така? Не, никога даже не съм мислила. В ученическите си години се насочих към икономиката. След 8 клас се преместих в професионална гимназия по икономика в град Перник. Аз иначе съм от Земен. Там учих, съответно ми беше много интересна икономиката, правото ми беше интересно, счетоводството, по-скоро практиката на счетоводството и задачите ми бяха много интересни, отколкото теорията. След това в университета реших, че ще продължа икономическото си образование. Кандидатствах съответно бизнес администрация, публична администрация. Помежду другото бях записала и българска филология.
Да, просто за да го има. А добре, ти как се се насочил? Тоест, като примерно там 9-ти, 10-ти, 11-ти клас, като трябва да се ориентира, как решаваш къде да кандидатстваш, какво да направиш? Ами, кандидатствах в Югозападния университет, тогава кандидатствах там, живеех още в Земен, не се бях преместила в София и реших, че искам да уча и живея, защото, нали, съответно там в Благоевград харесваше ми като град. С приятелки се комбинирахме, отидохме заедно, кандидатствахме. Не е било някакво такова осъзнато от типа ще отида, сега точно е тази специална, защото после ще работя или какво си. Не. Ясно, да. Не съм го мислила чак в толкова дългосрочен план, нали, все пак на тази възраст. Тинейджърските години не се взимат кой знае колко реални и полезни решения. Ако и е много хубаво тогава даже да има по-голям човек, който да ти напъти, да ти даде насока, защото реално ти не знаеш дали след време това нещо, което си избрал, ще ти помогне. То даже тук, знаеш, аз съм се замислил, нали, аз как съм се чувствал, какво съм мислил, нали. Истината, че повечето хора, поне така си мисля, аз не взимат осъзнати решения. Да, точно това иска да кажа. В първите епизоди имах някои от гостите, беше много интересно, че имахме хора, които знаеха първи, пети клас, нали, много-много ранна детска възраст, с какво искат да се занимават. Ами аз в детска възраст исках да съм актриса. Да. Така че въобще... Абсолютно. Това са, може би, тези детски мечти, да. Но някой си ги следвали съответно. Ами това така... е хубаво, да, че са постигнали това, което са искали от малки. Но да, и в случая аз заедно с приема ми почнах да работя в телекомуникационна компания. И съответно бяха приели българска филология. Аха, ти, т.е. ти започвах хем да си работиш, хем вече да, и да си се насочил към българската филология. Да, учих задочно. Първоначално бях малко скептично настроена, защото си бях казала, че в училище никога не искам да ставам учител. Но... Я кажи защо, тук може би е много интересно. Защо не си... Така, помниш ли защо не си искала да ставаш учител? Ами, помня, да. Може би защото е по-трудно да се овладяват по-големите деца, имайки предвид в днешно време децата с какво поведение са, не всичките, разбира се. На учителите в средно училище мога да кажа, че наистина им е изключително трудно и не само за деца, и с родители, за което адмирации, че се справят с всичко и са поставени под такова напрежение, защото при тях е още по-голямо напрежението, отколкото при нас, поне такива наблюдения имам, нали? Ами аз винаги съм казал, че трябва да по някакъв начин да предложим на Министерството на образованието, че един учител, който така се занимава с тинейджери, да е учител примерно 5 години и след това да има рано пенсиониране. Ами, за мен да 5 години за равнята 50. Със сигурност съм на същото мнение, защото просто трябва да си има възраст, до която да бъдеш учител. След определена възраст вече. Да. Така че ако ни слушат, съответно гледат така тинейджери, хора, бъдете милостиви към учителите. Да, въпреки учителите. Че искам да кажа, че на моята практика и на моя държавен изпит, той беше в училище, в 7-ми клас, децата изключително много слушаха в часа, бяха концентрирани, решаваха си задачите, които им бях поставила и съм много доволна. Нали, сега то винаги си има в един клас по едно-две дечица, които са малко така, но то не може всички да са послушни, да. Както се казва. Но смятам, че добрият учител може да владее всяка една ситуация. Да, между другото много хубаво го каза, ще го изрежем това. Наистина, какво е важно, нали? Какви са уменията за учител, малко по-късно със сигурно ще загатнем и за тази тема. Добре, ти започвай навече в университет, казахме ти с българска филология, да. Започваш да учиш, през това време и работиш, защото учиш задочно. Точно така, да. Добре, тук в този момент все още не си мислиш въобще за твоята кариера. Общо взето, учиш си, пачкаш си. Когато записах вече и когато влезнах да уча, си бях казала, че ако стана учител, ще стана учител в детска градина, защото аз наистина виждах, че подходът ми към малки деца беше изключително добър и че децата просто ме усещаха и много бързо се привързаха към мен. И то в случая така и стана, но не съм го мислила, че реално ще стана
детски учител. Просто минавало. В течение на времето, да, имахме предложение в трети и четвърти курс, съвместно с българската филология, да запишем допълнително или педагогика, или журналистика, съответно, за да ти даде шанс или да можеш да бъдеш учител, защото само с българска филология няма как да бъдеш учител. Трябва да имаш и професионална степен педагог. Ага, добре. Тук е много важно уточнение. Да. Съответно, аз избрах педагогиката, защото си казах, че нали, мога да се насоча към тази професия, ще избера педагогиката и съответно последните две години съвместно с българската филология карах и педагогиката. Карай педагогика. А всъщност, тук запозната ли си дали в момента стои по същия начин ситуацията? Тоест, дали сега е възможно човек, който няма, да кажем, педагогическо образование, да стане детски учител? Който все още не е завършил, може да стане детски учител, но заплащането е е по-ниско. Ага, тоест... Има разлика в заплащане. Ага, ясно. Да, тъй тоест... като не е придобил степен, квалификация, предучилищен за предучилищна педагогика, за начална и така нататък. Да, защото аз се разказвам във всеки един от епизодите или почти всеки един се опитваме точно това да намерим. Разликата е в заплащането. Да, и съответно той може да почне, но трябва да има и ментор, човек, който да го наставлява, защото реално да, той има практики в университета, но ако още не е достигнал до това ниво с практиките, той няма как да знае как се случват нещата. Да, да, нали, то си специфично. И аз съм учила за учител в училище и на мен първоначално ми беше трудно, защото реално теорията, която е, аз не я бях учила за предучилищна педагогика. Включваха се някои неща, но не всичко. Не обхващаше всичко. Но аз смятам, че практиката много повече учи, отколкото теория. И то се доказва във всяка една работа. Добре. Това е много хубава информация. Аз всъщност вече работя и по сайта на Гледай си работата, който му е интересно, gledaysiraotata.com. Там всяка седмица ще качваме по една статия, в която да описваме този целият разговор. Да. Идеята е да правим един по-сериозен ресърч с времето, в който да кажем, ако нали, за професията детски учител, може човек да гледа на този канал в YouTube, може да слуша, примерно, в Spotify и подобни платформи. И съответно, пък, който иска по-бързо да мине и повече неща да се запознае, да чете такива статии. Като в статиите ще засягаме точно тази тема. Ако искате да станете детски учител, трябва да направите това, трябва да имате такова образование, може да нямате такова, но ако сте го записали, каква е разликата, не? Много хубаво го споменаете, примерно, една от разликата е заплащането. Да. Нали? Така че всичките тези неща да може човек бързо да се ориентира. Нали? Да, това е много добро като идея. Добре. И е подходящо за всеки един човек, който иска да се насочи към даден сфер. Абсолютно. Добре. И всъщност ти като в университета, нали, учиш вече и педагогика. Съответно, можеш ли да си спомниш какви предмети примерно са ти били полезни след това в работа? Тоест, най-вероятно те минават всякакви, нали, предмети в едно образование от толкова години, но има ли неща, които така си запомнил от този момент, които са ти полезни сега в работата? Ами методите на преподаване са били полезни. Съответно, аз тогава в университета много се запалих по литературата. Може би за това допринесе и моя преподавател по литература, защото той изключително много просто ни вдъхновяваше, поне мен лично, да уча с кеф, както се казва. Да, точно. И аз винаги там имах отлични оценки. Литературата в момента също много ми е помогнала за това, за практиката и за нещата в моята работа. Съответно, пак казвам, че ние сме изучавали повече неща за по-големи деца. Изучавали сме лингвистика, морфология на български език, което това е изключително трудно. Да. Някой може да си каже, че български език е много лесен, но уви не. Определено не е. Лесен, да. Така че може би методите на преподаване са ми помогнали най-ново. Ето затова тук казвам, че учителите, хайде сега тук ще обобщим всички учители,
колко са важни за, за обществото и колко трябва да ценим тази професия. С, пак в предишни епизоди сме си го говорили. Хората, които са насочвали към някаква професия или към някаква тема, те са забили запалване от учителите. Тоест, ти не, не се запалваш по литературата, защото това литература много готина. Аз не харесвам. Аз в... на по-малък етап български език и литературата въобще не я харесах, ако става за въпрос. Да? Но тогава наистина този учител ме вдъхнови, господин Хаджи Косъм. Да. И просто... Но тогава аз с кеф си учих лекциите по всички видове литератури. Да. Ми, така, че... Всички изпити бяха устни, а той виждаше, че учи с желание и дори веднъж стана така, че точно тази тема, която трябваше, ми се падна, аз не бях за нея подготвена. В смисъл, бях подготвена, но не до такава степен, която той очакваше от мен и аз очаквах от себе си. И си казах, че няма да се ява на изпита. Върнах си. Да не се изложиш. Научих си я по-хубаво. Отидох на изпита и си изкарах пак хубава оценка. Много е важно. Естина, метода на, на представяне на информацията е изключително важен. Аз това винаги ще го твърда и винаги така ще подкрепям това да, да има повече респект към учителите. Тоест, от ние като общество, като хора, когато се запознаете с някой учител, кажете ей браво, че го правиш, защото това е ценно. Истината е, че го осъзнаваме на по-късен етап. Аз не съм бил от най-послушните деца и в училище. Така винаги съм уважавал учителите, но те винаги си имали проблеми с мен в някакви ситуации. Но може и буйната младост, нали? И съответно това е повлияло, нали, да съм такъв. Да, аз тук искам да кажа, че просто наистина учителя трябва да се уважава и че това нещо също трябва да идва и от семейната среда, семейството да учи децата си, че учителя е човек, който всъщност иска да помогне на тях, а не да им навреди. И че учителя дава един старт на детето, което съответно то решава как да продължи напред по пътя си, но може би му дава някакви насоки, виждайки неговите таланти, така да кажа, неговите умения. Учителя е този, който трябва да ги доразгърне. Също така, това може да направи един учител добър и още куп други неща, но ние ще го коментираме. Със сигурност. И това, да. Аз тук се сетих, че всеки един от вас, който така, имал добър пример от учител, може да пише в коментарите кой учител го е вдъхновил и с какво. Може да е много интересно да разберем и други, да, истории. Така че това ще е много готино. Всъщност, аз така може и тук да кажа, ти си учител на моя голям син и тук потвърждавам всичко, което си говорим до момента, колко е важно това нещо, защото аз виждам в моя син, нали, колко те обича. Направо ще ти го кажа, защото знаеш, че той ти го казва от време на време. Аз в първите моменти бях наистина шокиран, защото той си идва с такова желание. Нали, всяка сутрин имаме тате, хайде да ходим, хайде да отиваме, хайде еди какво си. И аз всеки път съм такъв, ега ти желанието, нали, това дете няма ли се разреве, че не иска да ходи, нали, като повечето деца. Но всъщност това е, показва работата на един учител. Нали. Аз като видя с каква любов подхожда към тебе, всъщност аз така се насочих и към тебе да те поканя тук, защото виждам наистина това, което правиш. Нали. Виждам наистина нещата на практика. Виждам той като се преведе от училище, от детска градина. Съответно как говори, какво сте правили. Всеки път носи разни рисунки. Той обича да рисува. и някакви други неща. И всеки път съм такъв, абе, това да се случи, бе, е много труд. Нали? Някой много се грижи за това цялото нещо. Защото аз знам как си играя с него. Казвам, ела са тук, ти пусна PlayStation, виж. аз съм крит, колко яка играе. Добре, така, докато върви... То, всъщност, това е трудното в самата професия. Да намериш златната среда между това да бъдеш приятел с децата и да бъдеш техен наставник и ментор. Защото децата усещат, когато ти им дадеш своята близост, виждат начина, по който се държи с тях, виждат
това, че да, ти си приятел с тях, празнуваш заедно, включваш се в игрите с тях понякога, но в същото време си техен наставник и ментор, ти изискваш от тях, даваш им насоки как да правят нещо. Когато децата се затрудняват, съответно им се правят презентации, дават им се примери от житейския живот. Това нещо децата го виждат, оценяват го, въпреки че са на такава малка възраст, и моите цели в моята работа са една от тях е иновациите, и от това да се интегрира интерактивните технологии, новостите. Виждам, че децата подхождат с интерес към новите неща. Затова се стремя максимално да бъда и креативна, да измислям нови неща, да правим нови неща, което на децата това нещо им харесва. И да, исках да кажа, че трудното е просто да се намери тази златна среда между децата, дори и между учители и родители, защото това е много важна, е комуникацията с родителите, работата с родителите в тази професия. Това нещо те прави добър учител. Ако ти не знаеш как да комуникираш с родители, дори и с деца, и просто отиваш на работа и така един ден да мине, друг да дойде, нещата просто не се получават. Не ти ли идва отвътре да го правиш това, защото тази професия, всички знаем, че финансово, за съжаление, не е кой знае колко платена. Ти не отиваш там на работа заради парите, защото в крайна сметка някак. Абе, аз ще си го кажа супер зле това с плащането. Нали? Това е от мен си идва. Нали? Да, може би това е един от минусите. Така, аз ще го кажа. Това е супер зле като заплащане. Веднага го връзвам с лекарите, защото имах такъв епизод, който не го е гледал с Деси Миронова. Много готин епизод за професия лекар. Всъщност точно това е. Нали? Ти ако очакваш финансовото изражение на твоята работа в тези професии, е, трябва да почакаш доста. При лекарите да. 10-15 години. При детските учители не знам дали може да го дочакаш, да, както се казва. Добре, тогава да се върнем на това. Ти завършваш вече образованието си, вече имаш педагогическо образование. Какво? Ами, още преди да завърша, помежду другото, аз продължавам да си работя старата работа, и в един момент една приятелка ми казва: еди си къде търсят, нали, детски учител, що не отидеш да се пробваш на интервюто, на теб много ти се отдава. И аз си казвам, аз ми остава само държавния изпит да си взема, но ще отида да пробвам, нали. Защо пък да не почна като детски учител? Отидох съответно на интервю в сегашната детска градина, в която работя. Тогава директорката ме хареса адски много и ми предложи работа веднага, но аз си казах, че искам първо да си взема държавния изпит, и след това, нали, диапазона беше около една седмица, може би ми оставаше до държавния изпит, и ще се чуем отново, съответно, за да и кажа дали ще искам да започна или не. Взех си държавния изпит и тогава съответно се чухме, започнах работа. Първия месец, се признавам, беше ми трудно, защото отиваш там на първия учебен ден. Буквално, наистина тогава, в първа група бяха заедно на куп 25 деца. Отиваш там с малки деца, които нямат изградени навици, първа група. Те първа трябва да се научават и на правила, и да се изграждат навиците в децата. Наистина, първия месец ми беше много трудно. Даже исках и да се отказвам, но тогава, може би, трябва да съм благодарна и на директорката, защото тя наистина беше жена, която си вършеше работата с желание, отдаваше и се тази работа с хъс, даваше всичко за тази детска градина. Тя ми е давала изключително много съвети, и професионални, и в личен план, които са ми помогнали. Тя ми е била много добър ментор. Тя ми казаше, че да, всяко едно начало е трудно, но когато минем този период, после ще си кажем, ей, наистина не е било чак толкова трудно. За което съм и благодарна. И вече мога да кажа, че съм се изградила като учител, който е постигнал
това ниво, което съм искала. Да, има винаги какво да се доизгражда. Един учител винаги трябва да доизгражда своите знания. За тази цел ние минаваме и обучения постоянно, всяка година имаме обучения и вътрешни квалификации, и външни квалификации. Също така и на семинари се ходи. Така че тези неща са много полезни за учителите. За учителите. Добре, тук мен става все по-интересно, не, да влизаме, както се казва, в дебрите на тази професия. Започвайки ти каза за ментора, това може би то важи за много професии, да не казвам за всички. Аз винаги съм стварял, че е много важно първата ти работа. Много е важно къде започваш и с какви хора работиш. Аз винаги аз работя с хора от 20 години и съответно съм обучил стотици, хайде да няма, казвам хиляди хора, защото така ми е професията, но всъщност винаги съм се стремял, особено на хора, които никога не са работили, и аз съм човека, който е техният пример, да се опитвам да ги науча на изключително много неща. Нали, опитвам се да го правя без те да разбират дори, но винаги се опитвам да дам едно много силно начало, защото аз вярвам, че първата работа, първият ментор е изключително важно ти как ще почнеш да се развиваш. Аз съм имал щастието да попадам на хора, които дали нарочно, дали без да искат, са ме направили добър професионалист, защото не ме е страх да работя, не ме е страх да се впуска в нови неща. И точно затова сега съм им благодарен. И винаги съм си мислил, аз какво трябва да направя, за да помогна на тези хора, които сега започват работа, и всъщност, може би, твой пример е много показателен. Директорката, с която отиваш, това ти е първата работа, която ти е помага, и тя е твой ментор. И тя е твой гръб. И ти казва, бе, спокойно, ще стане по-добре. Да, ли? Да, точно. Бачкаме, трудно, ама то ще стане нещата по-добре. А ти започвайки ти си около 5 години вече, нали така? 5 години и половина, да, 6 вече. 5-6 години. Също започвайки в тази детска градина, сега тук аз важно уточнение, може би, защото може и да има разлика, ще разберем, може би в следващите епизоди, ти си в държавна детска градина. Да. Нали, не в частна детска градина, които вече са много модерни и сила са повече от държавните. Имаш ли идея някаква, каква е разликата между държавна и частна градина, или нямаш такъв досег, за да... Ами имам някакъв поглед над нещата, но не е някакъв задълбочен, да. Разликата е, че в частните детски градини, от гледна точка на броя на децата, там е наполовина. Работиш с по-малко деца. Работиш с по-малко деца, да. Може би разликата и в заплащането. Много е логично да я има. Да, така. Да. Другото нещо, което е, пак казвам, не е задълбочено това, което знам за частните детски градини. Може би там правят се някакви обучения, но не е чак толкова, колкото в държавните. Обучения за учителите става на въпрос. Може би също критериите и изискванията на родителите да са по-високи към частните детски градини, защото съответно те плащат по-голяма сума там. Има логика. И то аз като знам държавната какви претенции си има, представям си в частна какво ще се случи. Мисля, че не се сещам просто за други, може и да има. Не съм запозната, не съм работила в частна детска градина. Да, имам приятелки, това, което са ми казвали помежду другото, това ти го казвам и на те. Да, еми, виж, да, още една идея за епизод. За твоята професия на човек, който от частна детска градина. Може би ще видим тъкмо и някакви разлики ще можем. Аз тук да вметна, ако ни слушат и гледат хора от частни детски градини, няма да ми крадете госпожа Арнолдова. Иначе, да, другия вариант, ако ще крадете госпожа Арнолдова, да върви с едно дете със сигурност от едната група. Така. Добре, а ти започвай в тази детска градина, може би сега е тук хубаво да се впуснем в това. Какви са първоначалните неща, които прави един детски учител? С какво започва да се занимава? Нали? Ами, първоначално, помежду другото, учителите като цяло имат изключително много административна работа. Да, може да ти бъде чудващо. Да, наистина, има изключително много документация за попълване, и за мен това нещо е излишно, и просто учителя трябва да се облегчи от тази гледна точка. Тоест, вие сте като лекарите, там имат питания. Да. Сега вече съм компютър. Да, като цяло доста
административна част има и наистина това нещо тежи на учителите. Може ли да дадеш някакъв пример? Какви неща попълват и правите горе-долу, за да, нали, това, което ще опитаме, нали, какво прави един учител, нали, като да. Задачи? Нали, за да... Ами във всяка една детска градина съответно има и комисии. И когато ти си член и председател на дадена комисия, се прави план по тази комисия. Да речем, етична комисия, редакционна комисия. В нашата детска градина се издава вестник и съответно колегите, които са в редакционната комисия, се занимават с вестника. Ето в такива комисии се участва, правят се планове. Плановете се правят от колегите от нас, от хората, които са в комисията. Постоянно се изискват някакви списъци за децата, за местоживеене и така нататък, такива данни. Да, това е между другото. Дневника също, примерно, бих предложила да се мине само на електронен дневник, хартияния дневник вече е излишен. Виждам, че в много училища това нещо се е наложило и всичко става чрез електронен дневник. Да, при нас също го има, но има същото време се попълва и хартиен дневник. А това всъщност, това всяка детска градина ли си го определи? То по-скоро е на някакво такова общо това ниво? Това е, според мен, е на базисно ниво за детската градина, защото съм чувала, че има детски градини, които дори нямат и електронни дневници, така че си е на база детска градина и правила вътре в самото детско заведение. Иначе, съответно, един учител прави седмично разпределение. След седмичното разпределение, това е програмата на децата. Съответно, какви предмети. В детската градина също се учат български и математика, околен свят и така нататък. Само, че всичкото е под формата на игра. Учителят трябва да представи на детето всичко предимно под формата на игра, за да бъде интересно за детето, да намери интересен начин да представи материала. Също така правят се и мини-проекти, който мини-проект аз смятам тук, че е мост към работата с родителите, защото ние в тези мини-проекти включваме много съвместна работа с родителите. За съжаление сега в COVID обстановката не могат да се случат някои неща, но правят се открити уроци с родители, някой родител може да дойде на място с наша помощ да му помогнем да представи дали дадена професия или област, в която работи. Също така сме канили и колеги от едно училище по роботика. Представиха на децата как може да се управляват роботи, което това беше изключително полезно за децата. Тогава те бяха четвърта група. Беше им много интересно. Много се запалиха по това обучение, така да го кажа. И после една седмица говореха за него. Да. И така, попълването на дневника. Има доста административни неща. Да, тук на което ми казваш, някои неща се сблъскам чисто като родител, нали, примерно това за администрацията, това не стига до мен и по тази причина, нали, въобще не съм даже и запознат. План проспекти се правят от учителите за това как ще протече самия урок с цели, с задачи. Аз моята жена, скъс ми си говори, нали, сега тук нещо, което ти не знаеш, не съм ти казал. Нали, се познаваме, нали, виждаме се, нали, почти всеки ден, но общо взето, нали, здрасти, как е всичко, наред и толкова. Всъщност, ние като избирахме детска градина, под ние разбира жена ми, нали, събрахме си, тя реши. Съответно, т.е. главната причина сина ми да е в тази детска градина си ти. Защото тя беше гледала, беше разучавала, интересуваше се. И всъщност мнението за, казвам пак, то звучи, за детската градина беше ти. Тоест, там госпожа Арнуд, нали, ти си бога слънце в детската градина. И всъщност това беше причината ние да се насочим към тази детска градина. И то беше много интересно, защото дори тогава си задавах някакви въпроси. Нали, ето един учител, а пък всъщност цялата детска градина. И всичко, което ми казваш ти, аз съм сигурен, че ако вляза в тази детска градина,
и имам тази свобода, разбира се, защото аз това питах дали е на някакво по-общо за всички детски градини или за една детска градина. Аз мога да оптимизирам силно с 80% дейностите в тази детска градина. И защо ти го казвам? Там е някакъв елементарен пример. Родителски срещи. Преди, извън COVID ситуацията, хората, родителите и така нататък. Какво да ти пречи всеки месец, на 3 месеца или някакво да направиш, да кажем, сега има всякакви платформи, нали, и безплатни, и платени, и съответно един Zoom call с всички родители. Елементарно е, всички вече работят с технологии, нали, да, т.е. няма да е никакъв проблем. Защо не всичко да не стане електронно? Ти каза, не, електронни дневници и така нататък. Това е с малко повече желание, може да се случи. Защо има такъв ден на отворените врати в детската градина, нали, родителите представят професиите си. Веднага го правя в рамките на 20 минути, мога да организирам такова събитие. Точно така, то за децата за да гледат деца приема. Е 15-20 минути, да, за по-големите 3-4 група вече самата ситуация трябва около половин час. Иначе на децата, ако се разпилее повече време, вниманието просто... Да, спада. Ето тук точно нали, давам пример с теб, нали, как ти си дейна и съответно от един човек, и аз ти казах как ти си изградила едно име с децата, съответно родителите, и това нещо рефлектираха от цялата детска градина. И, нали, това са нещата, които трябва да се ценят. А ти всъщност вече като си нали, започваш, имаш ментора, нали, започваш да навлизаш в самата професия, може ли да скажеш, примерно, може да не сега, може да е преди това, горе-долу как преминава един работен ден на един учител в детска градина? Ами да, ставам 6:30 сутринта, когато съм първа смяна, защото да вметна, че ние учителите сме на първа и втора смяна. Един ден, когато сме първа, на другия сме втора. Така. Ще разкажа за първата смяна. Добре. Да. Ставам 6:30, отивам на работа от 7:30 ми почва работното време, когато не съм дежурна, защото искам да подчертая, че учителите спрямо групите всяка седмица, един път седмицата, извинявам се, имат дежурства, правят дежурства и трябва да са там по-рано в градината в 7 часа. Когато не съм дежурна, съм от 7:30 на работа, приема на децата става до 8:30, правиме сутрешна гимнастика, децата закусват, след това си провеждаме ситуацията, която ни е по програма. Да, ви си имате разписана програма за седмица, месец. Да, точно така. Да. Съответно, след ситуацията децата имат малко свободно време, след това има плод, да, за децата, нали са същевременно преди всяко хранене, миене на ръце и така нататък. Да. А в тази дейност кой ви, има ли хора, които ви помагат? Тоест само ти ли трябва да си човек, който прави всичко? Ами, има помощник възпитател. Той също помага на учителя. Помага и в дейностите, в самата ситуация. Нали, когато, примерно, когато има конструирани технологии, когато трябва да се прави нещо сега, няма как ти да обхванеш всички 30 или 25 деца, за да направите, да залепите нещо или да помогнете на дадено дете, тогава имаш нужда от помощ, няма как. Да, има и помощник възпитател, който помага и е в помощ на учителя. А след това, ако спрямо възрастта, ако има и друга ситуация, провежда си и тя, децата имат свободно време за игра, учим песни, стихчета, подготвяме се за тържества, което това също е изключително трудно и отнема доста време. Една подготовка за едно тържество, смея да кажа, че отнема 2 месеца, ако не и повече, зависимо от групата и... И децата. И децата, да. Знаеш, от всяко да научи стих, че песничка, да, заедно да направят нещо. Но пък хубавото в това е, че накрая виждаш резултата, какво си направил. И това е най-голямата награда за учителя. Да видиш резултата, вдъхновените деца, че си правят нещата с желание, казват си стихчетата с желание. Аз никога няма да забравя. Едно, може би последното тържество на предния ми випус, то беше по случай 3 март. Децата с такъв хъс го направиха, с такова желание, така добре се представиха, че постоянно си пускам това видео и просто душата ми се пълни. Да. Това е... Да, може би тук, кои са хубавите моменти? Тези, да, ли са хубавите моменти? Това са хубавите моменти. Това, че
децата ти дават изключително положителен заряд. Дават ти една обич, която те идват, е така от нищо, ти казват, госпожо, много те обичаме. Примерно, ето наскоро едно детенце имаше рожден ден и майка му беше дала на покани да покани деца, които желае то. И раздаде на децата и идва при мен. И вика, госпожа, една покана и за вас. И аз я попитах, искаш и аз да дойда на рождения ден. Нали? И той ми, да, и ти си ми приятелка. Значи, те са усетили, че децата, моята близост, която аз им давам, моята обич, загриженост към тях. И то просто се усеща. Много готино. Това е, както си говорихме, всъщност, нали, децата са толкова чисти, нали, като да. Нали, това толкова може да те зареди, че е много готино. Добре, кои са лошите моменти? Тогава не е хубаво си говорим за клубовите, ама има и лоши. Кои са те? Ами, лоши моменти в работата ми с децата, лоши моменти не съм имала. Като цяло, лоши моменти може да има, примерно, когато влизаш в... то не е конфликт дори с някой родител, който предявява някакви претенции, но тогава, пак казвам, ти трябва да си учител на място, за да успееш да овладееш тази емоция в човека от среща и той да разбере, че всъщност нещата не са така, както той си ги мисли и че там децата всички са равни. Там в детската градина няма това е нейди си кой дете, другото е нейди си кой всички. За мен са равни деца, към всички се подхожда по един и същи начин и никога не съм толерирала едно дете, защото е нейди си кой, пък друго не, защото е нейди си кой. Това е... Това също мога да кажа, че просто ако не ти се отдава, няма как да се получи комуникацията между родители. Ето едно важно мнение за хората, които искат да се занимават с тази професия. Трябва да може да се умявате да комуникирате и с децата, и точно. С родителите. И ако щеш да имате така достатъчно емоционална интелигентност, нали, за да не, как да кажа, да не го приемаш пък и толкова навътре, защото родителите... Ти си виновен за това, защо моето дете или какво си, нали? Има всякакъв тип. Да, да. Абсолютно. В тази сфера... Има много такива случаи. Аз съм щастлива, че много рядко, мога да кажа, 1% съм с 1-2 родители съм изпадала в такова положение, но сме сумели да стигнем до консенсус и да разрешим с добър край нещата. И се радвам, че съм успяла да изграда уважение и доверие към всички родители, с които съм работила до момента и може би това също те прави добър учител. Аз мога ти кажа от другата страна, не, като родител. Сега, истината част да се опитвам да страна от моментите, в които много ще се ядосвам, защото аз съм от хората, които доста лесно се ядосва за нещата около мен. Нали, разбира се, много мога се ядосвам и за семейство, за деца и всякакви други неща, но аз обичам да има справедливост. Обичам хората да са честни. Обичам, когато имаш нещо да си го кажеш. Нещо не ме кефи, аз съм от хората, които казвам, ми това не ме кефи. Така, с времето съм се научил да го представям по политически начин на някои ситуации. Не с идеята, че от срещата страна, особено ако не ме познава, може да така, силно да се притесни от моя начин на комуникация и се опитвам да, нали, да внимавам. Но истината е, че виждам как родители забравят за това цялото нещо. Нали, започват точно, искам моето дете да изпъкне, искам моето дете да е най-важно, искам моето дете еди как си да се подхожда, искам да яде еди каква си храна, искам да няма ваксини, искам такива щуроти, нали, които не знам аз... Аз тук ще подчертая, че родителя има избор детето му да бъде в която искат той институция. Всяка детска градина си има собствени вътрешни правила, вътрешен ред. И ако на един родител не му харесва дадено място, той е свободен да премести детето си в случая, в която иска детска градина. Никой не го е накарал на сила да бъде там. О, ще има тук сега. На коментарите ги виждам. Ти знаеш как се кандидатства за детска градина. Това да, се чака... много е трудно. Да. Наистина. Факт е, защото и колеги децата не могат да им бъдат приети в детска градина.
аз участвах в един семинар. Тогава професорката даде пример с едно училище в чужбина и даден случай родителят не бил доволен от дадена ситуация в училището и отишъл да... Мисля, че в САЩ беше училището. Отива при директорката, каза си това, което го мъчи, и директорката отговаря точно по този начин, че тук това училище с такива правила, с такъв вътрешен ред, с такива изисквания, ако не желае да, детето му да посещава това училище, той е свободен. И затова го казвам в тази връзка, цитирам нейните думи. Е, той така и тук сега, да, трудно, ама то това е друг проблем. Нали? Това не е проблем на учителя в детската градина. Нали? Това е проблем при нас е на ниво държава, нали? Че няма детски градини. Проблем е, много са проблемите, наистина. Тук може би даже може да отворим една така, да направим епизод точно за да, тази част. Да, но пак да, казвам, че в случая учителя е много важен. А мястото също, но един учител може да, както каза ти, да създаде добро училище или детска градина. Много е важно отношението на учителя. Защото, както всяка една професия, има учители и учители, доктори и доктори, нали така? Абсолютно, да. Аз от страна, винаги се възмущам, тя даже жена ми каза, виж сега, има разни чатове, аз знам, че се ядосваш. Ще им напишеш някакви неща на хората на ден, нали? По-време се досви не гледа, нали? Аз ще ти казвам като има нещо. И аз от време, нали, виждам някакви неща, но се опитвам да не им обръщам внимание, защото някой път идеите са толкова наумничиви от страна на родителите, че аз някой път се чудо и казвам, тези хора добре ли са, всичко наред ли, нали? Има ли някакъв друг проблем, нали? Защото това се отразява. Ще дам един пример, който беше много смешен. В яслата още беше големият ми син, на една родителска среща обсъждат се някакви неща, хората, ние попаднахме там на място, може би пак случайно. Уж, нали, защото каза случайно. Да, няма толкова случайност. Жена ми се интересува, гледа и дава някакво мнение по тази част. Съответно, в тази родителска среща се даваше идеи. Какво да се вземе детската градина, какво да се прави децата, кога да се извеждат и всякакви други неща. Но стана една майка, си спомням, и каза нещо гениално, което в момента аз бях такъв, по-добре да си тръгвам. Каза, защо децата пият вода в пластмасови чашки. Това е много грешно. Ние ще, нали, природата, нали, всичките тези неща, които, нали, подкрепяме по принцип, нали, че, нали, трябва да щадим природата, но в тази ситуация тя казва, това не е окей, трябва да купим, всяко дете си има чашка. И сега всички застеят, аз съда мигам и съм такъв, моля се, Велиславе, брой до 10, нали, там всичките медитации. И се слушам, нали, и продължава. Тя продължава. Ма то колко е важно, защото еди какво си, нали? Абе, как може никой да не го е помислил това цялото нещо? И много готина госпожа, не помня името, и тя каза, разбирам ви, госпожо, напълно съм съгласна, нали, това е така, нали, но как си представяте да надпишем всичките тези чаши на децата и как си представяте 2-годишни деца да прочетат кое е името на тази чашка? И аз бях такъв, нали, стана ми хем хубаво, хем забавно, но, нали, има моменти, в които не може, нали, това да, е. Да, тук искам да отбележа, че наистина това нещо е много трудно да угодиш на, да кажем, не 30, като ги има и по 2, всъщност са на 60 човека, ти си един с колегата, съответно двама, да угодиш на всички изисквания и претенции към теб, които имаш към начина ти на работа. Да, ние винаги сме взимали и сме казвали в нашата група на родителите, че когато имат някакви идеи, винаги може да ни ги споделят. Съответно, ако може да се реализират в средата, няма проблем, нали? Винаги сме работили с родителите, пак казвам, не сме имали проблеми в нашите групи с родители, но просто сме съумявали начина и подхода към тях. Ако ни слушат тук родители, бъдете по-толерантни, доверявайте се на хората, които възпитават вашите деца. Да, може би това е най-правилната комуникация. Като имам някакви, те предложете, нека да се помисли, защото монетът има две страни. Не може. Разбира се, трябва да се слушат и двете страни, защото
Иначе няма да се достигне до никакъв край на края. Да. До никакъв консенсус. Абсолютно. Добре, това казахме, ти в бърза смяна, втора смяна, предполагаме, идентично сега има разлика. И втора смяна вече, да, отива се, децата се подготвят за сън, след като станат, следобедна закуска, пак съответно правим дейности. Ситуация, да, имат и допълнителни дейности, те вече не се осъществяват от учителя. Футбол, английски език, те се осъществяват от допълнителни колеги, които са странични фирми, не са да, които идват на място в детската градина. Добре, другото, което ти каза, едно примерно за тържествата и всички тези неща, всъщност, как се подготвя един учител за материала, който трябва да предава. Тоест, ти, защото тук как звучи, детски учител ми, то всъщност завършваме една педагогика, там горе долу знам какво се случва, аз мога да си говоря с деца, защото колко да е сложно да си говориш с деца, много е сложно, съответно започвам аз да работя в детска градина, то е много готино, защото аз всъщност съм на половин работен ден. То аз съм, отивам сутринта в 7, аз обичам да ставам рано, казвам, представяме си някакъв човек, аз съм от хората, които не обича да стават рано. Ставам рано, нали, до обяд съм в детската градина, аз после шапка на тояга. То си е готина работа това. Да, остава доста свободно време, но съответно учителя има и 2 часа самоподготовка. Дали ще бъде вкъщи, дали ще бъде в детската градина, вече това е решение пак на вътрешно ниво в институцията. Подготовката става последния начин. Зависи от ситуацията, която имат, нали, зависи от дали ще бъде от предмета български конструиране и се подготвя с план конспект, в който съответно се пишат целите, какви са целите на самия урок, задачите, как ще протече самия урок, нали, какви въпроси ще се зададат към децата. Ето сега се сещам, че имах, тъй като всяка година имаме открит урок пред директора. На един от откритите си уроци аз бях направила сама работния лист за децата. Не бях го взела от учебника, от учебната тетрадка, с която работим. И тогава се спомням, че на директорката, която беше тогава, госпожа Софийска, на която съм и много благодарна за това, което ми е предала като умения. Тогава и направи впечатление и каза браво, че ти сама си подготвила работния лист, сама си измислила въпросите по темата и съответно и начина и структуриране на работния лист. За тържествата се подготвяме с сценарии. Съответно сценариите могат да бъдат събрани от различни места, да комбинираш различни сценарии, да ти идват идеи от да се прави някаква сценка, да се разиграе от някаква приказка и така, даже... Аз тук просто исках да се на тази тема, защото знам, че е така. Нали? Не е само това време, което е прекарано в градината. Нали? Добрият възпитател, дали време, ти каза, имаме семинари, курсове, да гледаме някакви неща, как се случва, да кажем, друга детска градина или някакви фейсбук страници, ако щеш, може да черпиш идея от много места. Разбира се, да. И това е време, което също ти си заето с твоята работа. Тоест, не някой, нали, докато ни слуша, да си, те до обяд работят, защото е напълно възможно някой това да си го пенсира. Колко е лесно, нали? Аз винаги се опитвам да показвам. То не е само това, да. Дори след работно време понякога се налага да се води комуникация с родители, въпреки че си има приемно време, нали, всеки ден от тези колко, до тези колко часа, но понякога просто се налага да има и след работно време комуникация с родители. Да, знам, че ти също си винаги по телефона ти се обаждат да те питат за някакви неща, за документи, за какво трябва, ако еди, какво си. Колеги също, примерно, или директор, ако нещо му трябва, ти звъни. Да. Така че не е само тези часове, които си там на място. Точно. Аз това ми направи впечатление, примерно, в твоята работа, че ти
Аз знам, че ти не си на работа в този момент, защото нали, все пак виждам кой е в детската градина, като завеждам сина ми, като го взимам. Но ми беше право впечатление как пишеш, защото има разни общи чатове. Ти казваш, там има много готино, примерно, дали ще е представление, дали ще е нещо, кукерици, спомням. Нали. Тоест, ти виждаш тази информация и смяташ, че е полезно за децата и го даваш като идея. Тоест, никой не те кара, защото ти не си на работа, както се казва. Точно така, да. Помежду другото, за този случай, който говориш, да, разбрах, че ще има там представление в Борисовата градина за по случай Сурова, а децата изключително много се радват на кукерите, защото в групата сме говорили за обичая Сурова, пускали сме им кукери, гледали са представления на кукери и тогава те постоянно искаха, госпожо, пусни ни пак кукерите, пусни ни пак кукерите. И когато видях това събитие, реших, че ще го пратя, защото това ще бъде един щастлив ден за децата и наистина ще е в полза и за вас да изведете някъде децата като идея и за децата, че ще бъде забавно. Абсолютно е така. Добре, ти всъщност, да кажем, какви стъпки имаш след това? Ти сега работиш с деца, казваме вече около 6 години, приема може още 6-10. Какви са другите развития на един човек, който се занимава с обучение на деца? Има ли нещо там, младши, старши, пък след това директор? Дали? Какви са стълбиците? Има ли някаква стълбица? Има, да. Съответно има учител, има и старши учител, има и главен учител. И съответно вече директор. Това са стъпките. Ние в нашата детска градина главен учител нямаме. Старши учител може да се стане при навършване на 10 години стаж. Ага, т.е. имат такива параметри, които... Но в случая може по-рано, доколкото знам, да се стане. Съответно, ако има изкарани минати курсове и ако се справя добре в работата си, И след това вече директор на... Директор, да, но вече директор, ако желаеш да се явиш на конкурс. Директор не може да станеш, нали, някой да те назначи като директор. Явяваш се на конкурс, минават се три нива. Тоест не става кандидатство, няма, нали, прямо свободна позицията директор. Аз казвам, аз съм учител, ама искам да стана директор, може ли? Може да се назначи, ако детската градина в момента няма директор, може да се назначи някой от институцията като временно изпълняваш длъжността директор, но след това при обявяване на конкурс задължително трябва да се мине през интервютата, през самия конкурс и вече ако е постигнал нужния резултат, нужните точки, да, можеш да станеш директор. Мислила ли си какво може да откажеш от тази професия? Аз виждам, че ти не правиш с желание, осъзнала си го и то, как да кажа, достатъчно радо, че да учиш това нещо, после да се занимаваш с деца. Кои са нещата, които могат да те откажат? От всяка една професия, сега има то, казахме, положителни, отрицателни неща, ама някой път пък има неща, които си викаш, абе, всъщност, нали пък да не кривна в друга посока. Има ли нещо, което смяташ, че би те отказал? Изглежда работата с деца няма да е... Макар, че може пък всъщност... Може не, да... не, това никога няма да му откажа, защото аз си обичам професията и това нещо не ме натоварва. Напротив, даже работата с деца ме кара да се чувствам, да бъда положително настроена. Но това, което може би ме било отказало, тъй като пак казах, да си учител, не си там заради заплащането, заради финансовата част. Може би на един такъв етап, в който вече се ориентираш за семейство и така нататък, това нещо би те отказал. Да, то е логично. Защото... Ти трябва да си гледаш да семейството. Да, да. Добре, значи ако не изслушат всички видове там, не знам, хора, от които зависи нещо, дайте малко ти заплати на учителите, ги понаправим на лекарите. Нали? Да, няма не как... само на учителите, да. Има доста други отговорни също професии, но понеже тук става на въпрос за учител и затова го казвам. Също така, мисля, че и учителя не е достатъчно защитен от държавата. Учителя има изключително много задължения, но пък в случая права вече почти никакви няма. Да, всъщност в
предишния епизод с предишния ми гост си говорихме за отговорността, как всъщност всяка професия носи някаква отговорност, някакъв път даже не си задаваме въпроса колко отговорна тази професия. И тук е момент, ако си помислим колко отговорна професията ти работиш с деца, те зависят от това какво ти ще ги научиш, от това каква енергия ще им предадеш, ако ще не с ситуациите, които разигравате, нали, на какво ще го научи. Защото той, да, семейството е много важна част, нали, родителите са изключително важна част. Нали, но истината, те също вземат голяма част от възпитанието на детето. Учителът е, не знам, фундаментално значение, особено точно в най-ранните години. Казват, първите 7 години са важни. А ако първите 7 години са най-важните, е кой е човека, който, нали, се грижи за това дете? Нали? Може би тук е много важно да си зададем този въпрос, защото колко отговорност има в тази професия. Не е просто отивам там и ми казвам на децата, е топка, играйте. Точно това е. Професията е изключително отговорна. Пак казвам, учителя дава един старт на децата. Старт и напътствия за това как трябва да се държат, как трябва да как трябва да стояват дори, защото на такава възраст те може да не го осъзнават чак толкова, но да устояват позициите си и същото време да им се покаже на децата, да се открие тяхния индивидуален, да кажем така, тяхното индивидуално, да речем, насоки, да му се дадат насоки, то може да е добро в рисуването. Кому се отдава, кое е. Точно така, да. И да се насочи, да му се покаже, че детето може. Ще дам пример, че имахме едно дете, което то не искаше да пее. Каза, госпожа, аз не мога да пея, не аз знам тази песен. Тогава го стимулирах и му казах, че никой не го кара на сила. Ако не иска да не пее, но да повтаря поне текста на песничката или на стихчето, защото той стихчета не искаше да казва. И тогава се отпусна, нали, когато учиме стихчета, децата повтарят след мен, аз първо им прочитам стихчето. И тогава му помагах и той каза, аз го казах, нали, беше щастлив. Просто да се покаже на децата, че те могат, ако положат малко повече усилия. Да. Виж колко, един много хубав пример. Може пък, както се казва, някой, който се занимава с твоята професия, ето нещо, което в тази ситуация ти е помогнало на теб. Да. Работата с деца обаче със сигурност се изтощава. Нали? То няма как. Той всяка на професия така. Как успяваш да релаксираш? Имаш ли някакви хобита, някакви занимания, които така те махат от тази част? Аз, помежду другото, съм много креативен човек и когато имам по-голямо свободно време, обичам да рисувам, правя различни неща. Също така обичам да се разхождам, да чета книги. Така релаксирам в свободното си време, когато имам време и за спорт. Чудесно, да. Значи и разходки, книги, виж, това с рисуването е готино, защото всъщност ти рисуването може да го вкараш в своята работа. Точно така, замисля. Да, да. Защото ти като покажеш на някой дете, нали, ето виж, не, тук, как рисувам, аз, моята жена рисува и ти някакто рисува си сина ми, нали, се кефат. Еми да. Аз нищо не мога да рисувам, даже и топка не мога да нарисувам. И съответно е много така, тази част като казвам, тата, хай да рисувам, аз съм такъв оф. Оле, не, ужас, стават нещата. Добре. Мислила ли си върху заблудите за твоята професия? Тоест, кои са най-често срещаните заблуди, които си чувала? Ами, повечето хора си мислят, че да си учител е много лесно. Може би това е най-голямата заблуда. Отиваш там, имаш супер много отпуска, нали, това ти е предимството и ти си супер... Цяло лято почиваш, да, нали така? Да. Но това наистина е една голяма заблуда, защото реално нещата не са така. Да, ти ако си отишъл съответно на работа, колкото да ти мине деня, може и да бъде така. Но ако си отдаден на професията си, сигурност не е така. А сега се замислям и за друго, нали, за будата. Те учителите цяло лято си почиват, нали, това е супер кеф. Нали. Да, но ние си говорихме кои са и лошите моменти. Нали. Чисто да кажем, заплащането. Да, бе, то е много хубаво, ама какво? Лятото да отидеш да работиш
по морето, за да изкараш някакви пари, за да изкараш зимата. Това ли му е хубаво? Нали? Да, тоест, като се замислиш, е точно. Много хубаво, ако си добре платен, нали, ако това нещо, нали, не го мислиш. И имаш, да кажем, 2 или там 3 месеца, това е чудесна професия. Нали? Това е толкова готино, даже аз почвам да се замислям, нали, как да. Лятото ще си почивам. Ама то не става така, нали? Не, не е това начин. Да, може би това е най-голямата заблуда да. И сега се сещам за нея. Да. Добре, ето. Нещо, иначе съм някога, понякога си мисля и се надявам, дай Боже, да го осъществя в бъдеще. Бих си отворила и една собствена детска градина, защото наистина смятам, че тази професия ми се отдава и това е моята професия. Да, това е много готино. Ще да те питам точно за това. Мислила ли си какво може с тази професия, примерно сама? Аз също си да знаеш, че имам познати, които имаха детска градина. И съм си говорил с тях, те преди години правят го от любов, занимават се така доста години, в един момент те продават целият бизнес един вид. И ги питах и те казах, идея нямаш колко е трудно. Идея нямаш колко неща трябва да си изпълним. Идея да, нямаш за отговорността, която носиш. Много изисквания. Ма толкова, ама то е персонал, ама то подготовка, ама то храни. Тоест дори нещо елементарно храната, ами много е отговорно. Ами то да почнем от помещението, изискванията за помещение са изключително големи. Да, и как ги покриваш? А то нямаш ли помещение, нищо не може да... Да. Мисля, че има такива кооператив, май се казва, където се събират има някакви родители. Има детски кооперативи, да. Да, там. Но там вече не знам как се случват неща. Да, ясно. Чувал съм, нали, пак казвам, интересувал съм се ясно темата, доколкото, т.е. запознавали сме с темата и затова горе-долу знам тези неща. Еми, добре, към края на нашата разговор, на теб, за коя професия ще ти бъде интересно да разбереш в канала Гледай си работата? Ами, тя е съвсем насочена към друга сфера, добре. Но... би ми било интересно да разбера как протича един работен ден, какво се прави в професията QA. QA за... Това да. Е интересно. Значи, че подготвил съм на такова нещо. Имам колеги, които се занимават с това нещо. Той там е малко пак специфично, защото има различни видове тестване на софтуер и не само. Добре, това е интересно, записвам си го, може би скоро ще видим и такава професия. А иначе, да, бих препоръчала да бъде поканен и колега от по-горно ниво, от основно училище или от начален етап. Да. Съответно, той да разкаже там как се случат нещата, защото, пак казвам, там мисля, че е още по-трудно. И в същото време искам да похваля основното ни образование, че колкото и някой да ругая, че не се дава някакъв старт на децата в основното образование, не е така. Аз виждам, че колегите полагат изключително много усилия и сега и с това дистанционно обучение. И смятам, че основното образование също дава една много добра подготовка на децата. Вече, както се каза, който искаше си учи, който не му се учи и в Харвард да отиде, пак няма да се научи. На хаштаг Харвард, ще излезем така, гледаеми. Така е, абсолютно те подкрепям и тук е другото, което ние го обсъдихме в началото на нашия разговор. Самите учители, ако те са хората, които така са обезпечени, не мислят за други неща и дават всичко от себе си за професията, по съвсем друг начин ще изглеждат нещата. Образованието ще ни бъде по друг начин, защото тези хора ще горят в това, което правят и ти каза, учителът ми по литература, той ме запали. Ми, това ще учителът по физическо, това ще учителът по рисуване, това ще учителят по история. Това са хората, които могат да променят въобще, как да кажа, един живот. Защото децата, като подрастват, те трябва да имат добрите примери. А ако няма добрите примери, те няма да се случат нещата. Аз затова се опитвам в всички епизоди да говорим и за хубавите неща в тази професия и за лошите, защото искам да дам примера. Примера, когато някой ни слуша и ни гледа и казва, искам да стана детски учител, еми да знаеш кое е хубавото, да знаеш кое е лошото, и ти така да си структурираш плана в главата си, че да можеш да даваш най-доброто от себе си. Защото иначе ние няма да можем да дадем добавена стойност. За всяка една професия така. Така че наистина тук апелирам за много уважение и респект към учителите, защото това е призвание и те го правят заради призванието си. Това е истината. Надявам се нещата да се променят. Надявам се все по-така да бъдат, как да кажа, насочени усилията за това хората да се развиват
в дадените области да се чувства добре. Защото това нещо рефлектира върху цялото общество. Не само за учители, за лекари, за много други професии. Аз съм сигурен, че тук като засегнем, много би интересно за пожирникар, примерно полицай, ако щеш. Това също, са все професии, които няма да се учу да горе-долу да е такава. Това също са професии с голям риск. Да, абсолютно. Добре, еми, всъщност така, още веднъж искам да ти благодаря за това, което ни разказа. Вярвам, че тук може да си говорим и още много-много неща, но аз пък и такава идея имам за бъдеще да правим и втора серия, трета, нали, за професии, да, които виждаме, че имат интерес нашите хора, които ни следват и които гледат това, което правим, защото идеята е да дадем тази добавена стойност. Хората да имат цялата информация, която им е нужна, за да се развият в дадена професия. Точно така, да. Благодаря и аз още веднъж за покана. И до нови срещи на всички наши приятели и не забравяйте това, което казахме в началото. Ако вие се абонирате или харесате това, което правим, най-вероятно ще промените професията на един ваш близък, а и оттам ще промени България. До нови срещи!